Къде е снега, бе? Бани, тука, Бани! Бани, обърка се! Бани! Банчо! Го и Ричи под колата. Под червената. Ама не се вижда. Здравейте! Здравейте! Бон! А? Трябва да има, да. Вземи. Да. Къде е Бони? Иди при Бони. Бони! Ей, бомбон! О, шакаме. Лъки, ела тука. Лъки, остави я. Лъки, на. Виж сега, остави. Ей! Лъки! Ритуалното 3 пъти завъртане и Бони се изхожда. Тука, бе. Тука, бе. Обаче Буба направи 3 завъртане и тогава. Да. Добре. И зачкахме се. Ричи! Къде е Ричко? Ето го, Ричи! Бони! Браво! Какво мамина? Какво мамина? При Ричи. Да. Какво Бончо? Бончо малък. И Лъчко малък. Айде да си играете. Да си играете. Ако не при Ричко под колата. Това заплака ли? Да. Бонита. Бонита. Какво, мам? Ти ревнуваш, мамо? Да. Ричи! Тука, Лъки!